Pizzi, pizza, pazza, robe, robe, daba, daba, astrova, de money, money, bom, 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 bom. Tego to skupiasz mam Още от болница. Мама не ба, ама ја ревни бе, ја горе ръцете бе, Мишко. Идвай за обир. Сега ще видим за заложих. Чипс искаш ли? Или пончика? Чипс искаш ли? Чипс. Не, нищо не искам. Така ли? Дигай ръцете, дигай. Дигай ръцете. Дигай ръцете. Борисе, дигай ръцете. Дигай, дигай, дигай. Дигайте, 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 дигайте. Саш дождь de costa, mă, că zici... Ce să mă... Alea ce... De nu mă strelat. Кажете си имената. Сколько? Ти полиция инспектор, взема Ръцете дигай, ръцете. О, този е пълен. Чакай, ще му взема най-важните неща. Чакай малко. Досъм. Не, още малко има. Момчета, взехме най-важните неща на това. 100 лева, я кажа 40 бе. Ти ли си бе, Лайнар? Искаш ли чипс бе? Не. Искам. Добре, искам. Искам чипс. $20, $20. Добре. $20. Не бе, не купи бе. $20. На кого ги дам? На Хези, а така. Момчета, бийте. Кой си ти бе? Искаш ли чипс бе? Искаш ли чипс бе? Тръгвам се, тръгвам. Чипс искаш ли, бе? Чипс ли? Чипс искаш ли? Искам да. $20. Стига е, Валю. Чакай да има чипс. Стига е, Валю. Ето няма чипс. Добре, подайте му чипс, момчета. $20 на Хези. Водичка искаш ли, водичка? $20 на Хези. Стига, момчета, не искам нищо. О, не искаш чипс? Къде си? Не искаш чипс? Едно. Казай, искаш ли чипс? Ще се сбием. Чипса вземи бе. Къде си? До гон. Кой си, бе, брат? Стига де, не мога да я. Стига. Подайте му чипс. Добре, се разбира. Не искат чипс. Не искат Взимай чипс. чипс, бе. Взимай чипс веднага, бе. Взимай чипс веднага, бе. $20. Веднага чипса, бе. На Хези. Чипса веднага, бе. Да. Арстика мъдра, Какво бе. удръш, бе? Ти купатил. Взимай чипса веднага, бе. Дай чип, защото нямам храна. Абе, дай. Искаш ли още? Да, абе не бе, стига се. Още чипс си. Много чип. Стига ме убива, е. Искаш ли чипс? Стой! Слизай от колата. Слизай. Или какво? Искаш ли чипс? Да! Слизай от Слизай. колата веднага, бе. Ма искам чипс! След да... Да ти дам. Слизай, бе. Ма искам чипс! Слизай. Слизай, бе. Ма искам чипс! Ще го гръбна, бе. Ами дай кола и... Не иска чипс. Чипс. Взимай чипс. Не взима чипс. Взимай чипс, бе. Ела, прави мой брат. Взима чипс. Такова. Кой има такова? Ой, кого? То ще нагръмне такова. Така ще го изнесли с стои. За механиката ми да... Просто ще фъркам чекалам. Давай, Митка, давай. Давай, бе, давай газ. О, пак да стрелят. Де ще стрелят майка ми ще и бас. Я бъстина. Аз съм склон. Биха ли то? Митко, Аз възстрелям в момента. не, не настреляй, ела на бъст с пълна сила. Не, ако им кажеш тогава. Сега ще мина с 200 покрай вас. Така че когато им се спука майка им ще иба.
Ако има, ако няма чипс, да не знаете. Те направо с гигата са Не приеба. знам, направо си каля, брат. Крак помпа. Чипс искаш ли? Чипс, продаваме чипс. Чипс. Стама, веднага Брат, чипс. Взимай продукция е чипс. много по-яко. Веднага, Взимай Стама. чипс. Стама, веднага чипс взимай, бе. Бързо, Добре, чипс. бе. Чипс веднага. Чипс. Взимай чипс веднага, бе. Стама. Взимай чипс. Веднага чипс. Чипс, $20. $20. Май, Чипс. Стама, Чипс. веднага взимай чипс, ти казвам, защото ще ти изрива колата. Чипс. Стама, веднага ти казвам, взимай чипс веднага, бе. Дали се спира, бе? Какви са чипс? Купи си чипс. Давай, веднага на фрончето. Нямаш пари ли? Нямаш малко, пари бе. ли? Давай парите, бе. Веднага. Веднага, бе. Нямаш пари ли? Стама, Нямаш Стама, пари ли? знаеш ли кой съм, бе? Стама, знаеш ли? Знаеш кой съм аз, бе? Ето с майня чипс. То с няма чипс. Блъскай го направо, бе. Ти нямаш чипс. Момчета, момчета, стойте, момчета. Стойте. Чипс. Защо се е взел наведнага? Как е, приятел, искаш и чипса? Без цена, брата. Качвай се, елате извън Джеймсона. Ги краднал. И аз се заселим чак, бе. Кажи, че си изтървал гъста. Давай, засили самолета. Чай, своя кола. Базика ги глас. Бе, сега какво Ето прави? го, На ето го, втора. спри. Чакай, ще се прави миджи. Чакай, ще се прави миджи. Иди, брат. Брат, ви ми приебах, че колата е... Айде. Не, удивели, йо, цахани. Издели, йо, викай, крещи. Направо го направихме на сон. Че тази сора ще нямам. Респект. Какво спирате? Искам чипс. Моя Тебе. приятел. О, помощ! Бягай! Скачай! Къде е автобуса? Колата ми е потушена, бе. Ой, готов Искаш ли чипс? Ето ти чипс.